Здравейте хора, аз съм GameFortex и днес отново сме в играта Car Service Simulator. Така, миналия път в миналото видео, ако сте го гледали, бяхме стигнали до там, че отворихме един от гаражите на Байколю работилницата. Байколю работи много. Ето този гараж. Точно така. И днес ще се опитам, ако е възможно, да отворим ето това тук помещение. И после е това наред. За да може бизнеса да се развива подобаващо. Така. Сега Байколю трябва да отваря вече сервиза, да идват хора тук. Ребе. Така. Така, ние може да... Добре. Така, дойдем до компютъра. Имам... Ние всъщност може да апгрейднем това, което ще направим. Това може да го апгрейднем на левел 8. Окей, панитарията, паркинга може да таковаме и автомивката също може да апгрейднем, но за сега сме се насочили към отваряне на другията страна. Не, макс тук. Вече така. Значи може да апгрейднем автомивката, обаче тя е много пари. И затова ще го оставим за по-нататък. Така. Тук 3, 2. Значи добре. Нека апгрейднем това. Color's faded. Let's freshen it up. Car front ring fender engine. Окей. 739, 741. I'll buzz you. Don't stress. Окей. Така. Затваряме това. И отиваме да го правиме. Яка супа. Така. Байколю ще го правя супра днес. Така. Така. Малко така. Окей. Сега. Защо ми няма? Къде са ми изчезнали замиенето? Окей, това е тук. Така. Къде ми е? Така, взимаме ключа. Ключа викам. Взимаме чука. И започваме да оправяме. Това ми е интересно, защо са с турски регистрации колите? What the hell?
тук е готово. Още импът ли бе? Окей. Сега тук. Окей, с това сме готови. Сега идва нашия приятел да вземем. Така. А! Опа! Много Got избързах. lucky today. Smooth as hell. Я. А! Защо бе? Вътре беше. That's how a real mechanic does it. Майко, че Got съм lucky today. Smooth схванат as в hell. ръцете. Clean work. Готово. Това стана бързо. Така. Това е суперта. Да я паркираме. Така. И да се обадим на човека да дойде да си я вземе. Защо ми е тиха играта? Мога да попитам. Така, да отворим. Тако... Какво? Трябва да го поедисам, аз никъде не видях се поедисам. И той какъв цвят. Майко мия. Как ще развалиш този красив, хубав зелен цвят? Ей го пистолета. Секунда само. Car's acting up. Can you fix it? 150. I'll buzz you. Don't stress. Така. Такъв свят. Този. Нали така? Или? Бърка. Да. Майко. Значи има някои бъгове. В принцип трябва и тези кънки, където са вратите, те да се боисват. Не трябва да остават така в зелено да се вижда. Защото виж как остава зелено. Дите кънки, да. Видя пак дали това е цвета. Да. Добре. Така. Оставим пистолета тук. Така. И така. 6 часа. Ще може да се справим с тази кола. Аз трябваше му дам почти, да. What? Има нитро това нещо. Майко ми. Така. Добре. Колко часа?
21 часа. Окей. Не, 21 минути по-точно. Да, 21 минути. Значи, тази кола, докато не оправим, няма да лягаме. Аз пред 21 часа на колко съм тук. Докато не оправим тази кола, няма да си лягаме. Бягай, бе. Майко, супер токи. Така. What? Кой е това? Аре, бе. О, бе. Здрасти. Варка чукна с чука. Айде, како, дай парата. Майко, какво оглеждане, майко, мила нещото си. А, тука. Respect drives. Респект, айде, чао. Мерси. Така, сега. Се захващаме с това. Като не е дошло време да спим. Окей. Така. Добре, тук къде имаше? Окей. Готов сме. Така. Окей, сега ще има го. Час. В принцип също очукана, само че без... Чакай, бе. Добре, готово. Така... Готови сме, звъним и след това отиваме да нанкаме. Така. Апгрейд. Чудя се дали да апгрейдна автомивката. Аре, како? Трябва да затворим гаража. Карта експедия, карта експедия, окей. Respect. Drive safe. Enjoy it. Чао, аз чим да спа. Така. Също така, тук сервис, тук може да си отворим бъдеще и бар, който забелязах път. Така, сега отиваме да снанкаме. И лека нощ. Customers non-stop. Heads spinning. Добро утро, добро утро, добро утро. Така. Така. Време да отваряме и да започваме да работим. Спахме се. А не, дей. Отваряме. И чакаме клиента. Я да видя с автомивката, че тото апгрейднахме. Какво стана? Еха. Окей. Сега вече е окей. А как работи? Ага. Ясно. Окей. Хайде, бат Колю е събуден, иска да работи. Е го първия ми клиент. За днешния ден.
Значи... О, тук може да си наемаме и работници. Яко... Това е перфектно. Това не е мой клиент бил. Аре бе, някой няма ли да дойде? На бат коли му се работи. Ей. Расти, како? Какво искаш? Майко ми още. Couple things busted. Patch it up. 550. When it's ready, you'll get that call. Здрасти. Color's faded. Let's freshen it up. Що съсипваш БМВ-то? I'll buzz you. Don't stress. Интересно. Така, мисля първо... Така да вкараме тая тук. Така. Нека да боядисваме първо БМВ-то. Защото то е само за боядисване. Няма какво да се прави друго по него. След това да се захвана с твоята кола. Така. Има и нитро. Това е работа. Какъв цвят беше? What the hell? Окей. Защо ще съсипваш хубавия цвят? Окей. Така. Тук има малко още. Got lucky today. Smooth as hell. Така стана... Не ми харесва. Не ми харесва. Пишете вие долу в коментарите какво мислите за този цвят. Но... На мен не ми харесва. Така... Така да затворя гаража. Сега се вземаме с това нещо тук. С това червено влечуго. Удри бой. Бой. Удри бой. Почнем. Айде то. Другаде. Няма. Добре. Сега. Това ли беше антифриза? Вот. Окей. That's how a real Уили. Кто? Ставим си тук. Сега ред на майстор ключа. Чай да видим първо това. Харесва ли му? Happy you like it. Come back any... Сега, нека да отворим, за да идват нови клиенти, а ние като се заемаме с тази кола да оправим. Сега! Трябва да сме... Come on, man. Майка, стига бе човек! Оле, майко мила!
Clean work. Feels good in the Майко, че hands. съм с сакати ръце. Damn, this came out perfect. Я, перфект, ама не е перфект. Clean work. Feels good in the hands. Майко. Трябва да взема нов ключ. Това е много ужасно. Така. Тази е готова. Имаме клиент. Расти, Just a little paint job needed. Nothing big. стига бе човек, защо избирате тия цветове? Once I wrap it up, I'll hit you. Color's faded. Let's freshen it up. И... Къде е 3 дена? Bet, no problem. As soon as it's done, I'll call. Така, нека боисаме тази, защото е само за боисване. То с много тъп цвят. Червен. Защо ще съсипва колата на човек? Това не ми е ясно. Окей. Майко моя. Така, ами мисля с другата кола, която я взехме за оправяне, мисля, че трябва да вдигнем левел и евентуално... Damn, this came out. Така, и готова е та. Може и да си я взима. Така. Да сме готова и... Опа, аз забравих да звъна на това. Това е 7 ход. Така. Какво? What? Майко, и тази иска да се боядисва. О, мила. Аз мисля, че само... Айде да паркираме супата да продадем. Да свалим на човека да си я вземе. Извинявам се за... Така, сега да звънем на човека. Той да си вземе колата. Тази да си я паркираме в гаража. Защото има много работа по нея. Така, идем да я боисаме. Нека да отковаме това. Нека да си дадем супрата на собственика. Told you. You came to the right spot. Сега. Идем да боисаме тази.
Този ли? Да. Или този. Този май по-вероятно да е. Да видя. Да. Мисля, че сте е лош. Дали трябва, може да я викнем да дойде си вземе колата. И тогава да лягаме да спим. Може. Добре. Чакай, ма. Така, идем да си седем колата. Здрасти, Мацко. Happy you like it. Come back anytime. Окей. Чао. Сега. О, дигнахме левел. И аз сега да видим какво може да... И така, хора, това беше от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, ударете лайк бутона, абонирайте се за канала и ще се видим в следващото видео. Чао, чао и до следващия път.